Заводът на Volkswagen във Волфсбург. Фабрика град в града. Тук близо 3000 нови автомобили слизат от поточните линии всеки ден. Създадени от най-големия производител в Германия – Volkswagen. Музеят в Долна Саксония се нарича къща на времето и е в средата на така нареченият Аутощад. На 4 етажа са изложени 140 експоната. Но за един от тях може да бъде отделен цял етаж – Volkswagen Костенурка. В първите години в Волфсбург е произвеждан само той, по поръчка на правителството. Автомобилът за народа или автомобилът на силата чрез щастието. Важен елемент от концепцията тогава е колата да струва под 1000 райхсмарки. С други думи, мнозина трябва да могат да си позволят тази кола. Тя трябва да развива 100 км в час и да вози 4 или 2 възрастни и 3 деца. 100 км в час и среден разход от около 10 на 100. Първият по рода си автомобил идва от задния двор и трябва да се произвежда в правителствена фабрика. Производители като НСУ се съмняват, че народната кола ще се изплати. Разходите за разработката на двигателя са твърде големи. Развойната дейност в Щутгарт трае 4 години, преди първият народен автомобил да бъде създаден в един гараж с една ясна цел. В Съединените щати тя вече съществува. Форд създава Тин Лизи и от 1908 до 1928 година произвежда 15 милиона бройки от нея. Американците изпреварват европейците и, така да се каже, поставят автомобила на пътя. Но понятието народен автомобил и изобщо идеята за създаването на европейска кола за масите се зараждат при германските производители още през 20-те години. Единственият, който истински се занимава с въпроса, е Порше. Фердинанд Порше. В собствения си гараж инженерът създава първите 5 прототипа на народния автомобил. Мечтата за най-голямата автомобилна фабрика в Европа не се реализира. Преди войната са произведени 30 предсерийни модела. След това народната кола изчезва в едно чекмедже, откъдето е извадена едва след 45-та под ново име. Костенурката е началото на историята на Volkswagen, без никакво съмнение. Тип 11 е в продажба от 1946 година. Името Костенурка идва доста по-късно. На външен вид, с течение на времето, също настъпват промени. Задното стъкло претърпява много изменения. Ако погледнем най-първия прототип, той няма истинско задно стъкло, а само ламели. После идва така наречената Костенурка геврек. И името произлиза от формата. Ако погледнем отзад, стъклото изглежда до някъде като геврек. Това е било нужно, тъй като по това време не е имало възможност да се произвежда ефтино заоблено стъкло. Това продължава до средата на 50-те. След това геврекът става овали. Овали идва от овал. Впоследствие, от съображения за сигурност и комфорт, задното стъкло става все по-голямо. Тип 11 е най-успешният модел в следвоенните години и се превръща в символ на възхода след края на войната. Докато конкурентите наблюдават, Volkswagen създава едно специално изпълнение на успешния модел. Да, просто 1 милион. Това е невероятен брой през 1955 година, във времената на икономическото чудо. Трябва да се отпразнува подобаващо и така и става. Тогава е създаден този автомобил. Провинция Долна Саксония празнува своя пазарен успех. Едномилионният автомобил е знаков. Марката Made in Germany трябва отново да спечели доверие и сигурност не само сред клиентите. Това е направено, разбира се, и за персонала, който е произвел вече много Volkswagen-и. Колата е създадена като благодарност, така да се каже. Специалното изпълнение е блестящо, с обрамчени в бяло прозорци, златиста боя и хиляди бляскави камъчета, изработени специално в Южна Америка. През 1955 година специалната Костенурка блести с хромираните си лайсни и брони. Едновременно с това Volkswagen получава нова емблема. Емблемата, която се вижда на предния капак на Костенурката, е създадена през 50-те години. Тя изобразява стилизирания герб на град Волфсбург. Това е един вълк в зъбците на крепостната стена и отпред тече река Алер. През 1955 година интериорът е оборудван пестеливо. Милионният Volkswagen се отличава от другите чрез брокатовата си тапицерия.
Таблото на този автомобил е много прегледно. Тук са превключвателите. Имате волан, лост на мигачите, тук са превключвателите за чистачките и светлините. Има и пепелник, както и един съвсем нормален скоростомер. Това, което липсва, е показател за нивото на горивото. Първите модели на костенурката имат един бензинов кран. Тук долу може да се превключи на резерва или да се изключи. И когато след около 300 км колата започне да придърпва, разбираш, че резервоарът е празен, хващаш тук, завърташ и можеш да използваш резервното количество гориво. За да разбереш докъде е пълен резервоара, трябва да слезеш от колата. Тук има една летва, която показва в случая до 50 литра. Принципът е такъв. Отваряш капачката на резервоара, потапяш летвата до дъно, изваждаш и виждаш, че има съвсем малко. Едва през 1961 година идва първият Volkswagen с нивомер за горивото на таблото. Volkswagen се произвежда в такт и се продава по цял свят. В Америка той е бък или битъл, тъй като изглежда като бръмбър. При модела 1200 Volkswagen за първи път използва прякора костенурка. След 26 години производство, легендата на автокултурата получава своето име. Костенурката означава мобилност и емоционалност. Автомобил за широките маси. 21 милиона и 500 хиляди бройки са произведени за период от 60 години. И той просто извежда народа по пътищата. Години на изследване и разработка, години на опит от 7 милиона собственици в целия свят направиха много от качествата на костенурката известни. Но най-важното е, този автомобил върви. И върви. И върви. И върви. И върви. И върви. И върви, и върви, и върви. Така е било преди, така е и днес. Има много фенове и клубове, които все още отдават почит, така да се каже, на тази концепция с задно предаване и въздушно охлаждане. Едно цяло поколение израства в сянката на тъй наречената топка за мачкане. В Германия костенурката се превръща във втори автомобил в семейството и в студентска кола. В Америка обаче предстои най-великото й време – на филмова звезда. Изведете ме веднага навън! Внимание, реката! Филмовата поредица Хърби превръща костенурката в обект на обожание през 70-те и феновете не пестят идеите си, дали от дърво, облепен с марки или като обект на изкуството. Костенурката е култ. И през 72-та става най-продаваният автомобил с 15 милиона бройки. Той е екстремно надежден. Разбира се, що се отнася до температурата, концепцията с задно разположения мотор и въздушно охлаждане през зимата има някои недостатъци. Да докараш топлия въздух отпред в купето не е толкова просто. Що се отнася до тракцията, т.е. движението в снега, има екстремни предимства. Костенурката се превръща в малък снежен специалист. Volkswagen рекламира мотора си с въздушно охлаждане със слогана «Въздухът не кипи, въздухът не замръзва». Закръгленият модел има предимство в студените дни пред своите конкуренти с водно охлаждане. Въпреки това, звездата на бестселъра започва да залязва през 70-те години. Никой друг автомобил не е произвеждан толкова пъти. На 19 януари 1978 година последната костенурка германско производство напуска поточната линия. Това е първият автомобил в много семейства след края на войната и това го прави и до днес много симпатичен. След края на производството в Германия, костенурката продължава да бъде произвеждана в Мексико. До 2003 година, когато Вочо е преустановен и там. В Германия мнозина са израснали с костенурката, но идва време за нещо ново, за нова генерация. През 60-те години вече проличава, че успехът на костенурката започва да спада. Още през втората половина на това десетилетие е взето решение за нов модел, за едно така наречено възложение за развитие. През 74-та той е готов и получава своето име – Volkswagen Golf.
Задно разположеният двигател остава в историята. При Голф той е отпред и е с водно охлаждане. През 1974 година управителите залагат на нова концепция, защото Volkswagen е в криза, а костенурката определено е остаряла в Европа и Америка. Първоначално се обмисля какъв тип автомобил трябва да бъде предложен. Костенурката е с обли форми. Привлечени са млади инженери и най-вече млади дизайнери, специално от Италия. Един от тях е Джорджо Джуджаро от фирмата Итал Дизайн. Той създава изцяло нов автомобил. Съмненията са големи. Мнозина в концерна считат Голф за непродаваем. Прекалено малък за пълноразмерен автомобил и прекалено голям за малка кола. В своя дизайн, в моторизирането си, както и в своята компактност. Така че можем определено да кажем, той е основателят на компактния клас. Базовият Голф струва 7995 марки и е с 50 конски сили. Той е много рядък, тъй като Голф S с 70 конски сили е много по-обичан. Той струва допълнителни 700 марки, но предлага и много повече. Карусерията е изцяло нова, както и интериорът е създаден изцяло от начало. Отвътре е внимавано за неща, като ергономията на седене. Дори хора с големи размери седят много удобно. Значи поставени са нови седалки, арматурното табло е коренно различно, както и тапицерията на вратите. Тук тя е в изпълнение от изкуствена кожа. Който има още пари за харчене, може да поръча за 650 марки специалното изпълнение L с отопляемо задно стъкло, 3-точков автоматичен колан и подглавници. Атмосферата, бързината и поведението по никакъв начин не напомнят за костенурката. Особеното на този автомобил е формата му. Той е рабат, вече не е заоблен като костенурката и е създаден по друга концепция. Той има изцяло стоманена самоносеща карусерия, не като костенурката, където надстройката е заварена върху носеща рама. През 1974 година се предлагат Голф с 50 конски сили и Голф S с 70 конски сили. Особено предимство е, че двигателите са икономични. Със среден разход от 6,4 литра на 100 км, първата генерация е пазарен хит по време на петролната криза. Голф се оказва много важен за фирмата. Той е наследникът на костенурката и по този начин, така да се каже, той се превръща в основата, хляба и маслото за предприятието. Минават 31 месеца до момента, в който Volkswagen произвежда 1 милион Голфа. За костенурката са нужни 10 години за същото. 999 998 999 999 1 милион. 1 милион за 31 месеца. Голф е най-бързият милионер в Европа. Нищо чудно за този автомобил. Голф – компактната кола от Volkswagen. Голф се продава от само себе си. За 9 години са произведени над 6 милиона автомобила. Представете си, че ще бъде привлечена изцяло нова клиентела, но изненадващо купувачите са верните на марката, които преди са карали костенурката. Те са толкова въодушевени от новия модел, че приемат Голф и го купуват. Търсенето е толкова голямо, че още през 1983-та идва наследникът – Голф 2. Той запазва рабатите форми и компактните размери. Който предпочита по-спортното каране, взима GTI. Най-бързият Голф се предлага от 1976 година. Планирани са само 5000 бройки, но още в първата година са поръчани 50 000. Компактният автомобил става лайфстайл обект. С третата генерация на Голф се въвеждат много промени. Рабатата форма е силно закръглена. Третият Голф има по-изискан интериор. За първи път за младото поколение се предлагат въздушни възглавници, централно заключване и бордкомпютър.
През 2002 година Голф окончателно излиза от сянката на костенурката. С над 21,5 милиона продадени бройки, компактният модел задминава своя предшественик. След 28 години Голф се превръща в най-продавания автомобил в света. Голф или генерацията Голф, както се казва, се произвежда от 1974 и от 30 години той е исторически автомобил, т.е. това тук е исторически Volkswagen. И около Голф от първата генерация се образува една общност от фенове, която продължава да почита автомобила и предприема излети с олдтаймъри. Местността Райфниц на Вьортерзе е мека за феновете на Volkswagen от цял свят. Тук в Австрия се отдава почит на Голф от 1981 година. Първоначално поканата приемат 160 фена с 72 коли. Днес фестивалът привлича годишно над 120 000 посетители в общината с 10 000 жители. Тук може да се показва всичко, което се харесва. От 2007 година и Volkswagen участва на място, за да подгрява добре феновете. Между другото и с най-мощния Голф на всички времена – W12 650. Идеята беше да изненадаме истински нашите фенове с един супер Голф. Тъй като навярно знаете, че на Вьортерзе има един издялан от камък Голф. И ние искахме да покажем модел, създаден професионално. Така стигнахме до идеята да направим един супер мощен Голф. Двигател 12 цилиндров. Максимална скорост 325 км в час. От 0 до 100 3,7 секунди. Свръх Голфът е екстремен и въпреки, че е единичен екземпляр, е годен за шофиране и с неограничена мощност. Тези, които са карали колата, включително и аз, са впечатлени от нея, тъй като мощността и двигателят се усещат директно. Моторът е точно зад гърба ти и чуваш не само звуците от изгорелите газове, които обикновено се чуват в една кола, но и директно усещаш мощността на мотора. 6-литровият битурбо Голф тежи солидните 1700 кг. Но това не е достатъчно да остане на пътя. При скорости над 300 км в час, свръх Голфът има нужда от много притискане. Въпреки това няма и следа от голям спойлер отзад. На покрива имаме интегриран дифузьор, който притиска автомобила към пътя при висока скорост. Без това да е видно отвън, той е интегриран в покрива. Това трябваше да бъде поставено в колата. W12 650 няма да влезе в серийно производство. Той остава единичен екземпляр и има сигурно място в музея, като компактен култов спортист. В сравнение с него, Т1 изглежда много по-скромен, въпреки че също е култов. Първият Були идва на пазара през 1950 година. Той е създаден върху преработено шаси на костенурката, което е използвано в завода като ван. Транспортер е роден от една идея. Той се базира на колата за превоз на плоскости. Това е логистичен автомобил, който се произвежда между 1945-1947 на базата на костенурката. Цената от 5850 марки отговаря на 2 годишни заплати на един служител. Т1 е прекалено скъп за частници. Транспортер от първата генерация е много важен автомобил за Volkswagen, тъй като заедно с костенурката е изцяло нов продукт. Излиза се от сферата на леките коли и се навлиза в тази на товарните. И с първия транспортер това се отдава много добре. След 12 години са произведени 1 милион буса от Volkswagen. И точно този е милионния бус. Тук е като специален модел Самба.
в оригиналния си вид с 27 прозореца. Дори челното стъкло е разделено, което в Америка му носи името сплити – разделеният. В Германия се налага името Були, съкръщение от бус, и Лиферфаген – автомобил за доставки. Т1 е произвеждан в 8 различни варианта, от строителен автомобил до кемпер. Милионният е специална версия – Самба бус. Самба бус идва от многото прозорци. Той често е използван като шатъл на летищата, поддържайки едно ваканционно усещане. Така, през 50-те години, той получава името си от танца самба. Където напредъкът изисква бързина, където бързината изисква надежност, където от техниката и рентабилността се очаква максималното, там е нужен Volkswagen Transporter. Към серийното оборудване на Самбабус се числят лампено радио, място за деветима и шибедах. За целта купувачът трябва да се бръкне дълбоко. През 1955 година цената му е 8475 марки. Едно малко състояние. Самба бус е прият много добре. Преди всичко, той е прият много добре в Америка. В САЩ. Там се продава по-добре, отколкото тук в Европа. Относно бройките се говори, че половината от производството на тези автомобили е отишло за САЩ. В страната на неограничените възможности Самбабус се шофира от богати фамилии като втора кола и в последствие се предава на децата. Volkswagen Transporter дава началото на автомобилите за свободното време. Не само финансово, но и духовно, то е едно усещане за живота. Ако си представим, че през 60-те години в Съединените американски щати той е бил използван от хипитата, от генерацията на 68-ма, тогава не можем да говорим за пари, а за стил на живот. От 79-та Транспортер навлиза в третата си генерация. Т3 е новоразработен, с повече място и повече мощност. Були пораства. От 81-та Транспортер се предлага и с дизелов мотор. До третата генерация на Транспортер двигателят е отзад и едва при Т4 и Т5 агрегатът преминава отпред. Аналогично е на развитието на Голф. Ако се следват желанията на инженерите, тази кола ще населява пътищата на бъдещето. Еднолитровият автомобил. Двигателят на еднолитровия автомобил е в задната част. Тук виждаме акумулатора и пред акумулатора, капсулован по акустични съображения, е едноцилиндровият дизелов мотор. Той е с обем 299 кубически сантиметра и има директно впръскване. Тук виждаме масления филтър, картера, задвижването на клапаните, отгоре е капакът на клапаните и тук вътре работи буталото на самия двигател. Агрегатът е с мощност 8,5 конски сили. Максималната скорост е 120 км в час. На тестово изпитание през 2002 икономичният модел достига среден разход под 1 литър на 100 км. За да станат възможни тези данни изобщо, се осъществява концепция с олекотена карусерия. Еднолитровият автомобил тежи едва 290 кг. Еднолитровият автомобил, който имаме тук в музея, е много скъпа кола, тъй като е изработен от скъпи материали. Той е алуминиев. Автомобил, който има малка маса, се задвижва с по-малко енергия до необходимата скорост за колите. Това се постига само с намаляване на теглото. Интериорът е оборудван ефективно. Вградено е само най-необходимото – волан, лостна автоматика, климатик и малък бордови компютър. Инженерите са се отказали от допълнителния комфорт. Коя е целевата група за един такъв автомобил? Това още не е ясно в разработка.
Затова и до днес от този прототип не е произлязло нищо. L2 е един от експонатите на къщата на времето от Volkswagen. Може би един ден ще достигне успехите на костенурката и на Golf и ще се подреди до своите братя – волфсбургските легенди на автомобилната култура.